Здравейте, хора! И днеска в този епизод какво решавате? Да играем на Soccer Stars или на Clash Royale? По-добре на Clash Royale. Следващия епизод ще играем на Soccer Stars, ама още не съм сигурен. Ням. Бакам му съвсем отдам на те. Добре. Второто нещо, което искам да ви кажа е, че имам специална изненада. Това човек. Топа не може. Чакай, бе. Пак. Стига, бе. Още ли са пълни? Добре, тима ми не е чак толкова добър. Следващия епизод, ама това ще е доста късно. Имам тея Elite Barbarians. Аз ги спечелих от 7, мисля. Какво е това, бе? Принцес. Тая е слаба принцес. Фая, бе. Те са слаби принцес. Сърпрайз. Ако пусне минила хора, съм приготвен. О, така ли, бе? Предаеш ли си? Пум, шакалака. Пас! Айде, изненада. Много. Нищо няма, пускам, те ще си умрат. Обикновено тук скелетите повечето пъти умират. Гледате, половината умира. От 10 елексир комбо. Прас. Без да докосне базата. Шоузайв, бе. Ти дай ме един Шоузайв. Шоузайв. Почан. Сюрприз. Да. Ти е то гаден принцес, бе. Уизрача строижат. Моя пет и твоя. Бе, стига стреля, бе. Стига, бе. Бе, ще убия, бе, ей. Принцес, аз прием гревяра и фарандана. Азис и гревяр. Гледайте се. Азис четам бат. Гледайте. Рейджа. Бе, стига с тези фаябол. Фаябол. Вот это. Фрас. Не си честно. Хакер, не мисля. Да. Стига с тези принцеси, бе, достатъчно принцеси. Стига с тези принцеси, бе. Глед, то фаербол вижда. О, моето момче. Ето бати хак. Има принцес. Ето не че е хакер, ама принцес от 7 арена. Окей, какъв дек да направя? Не. Това дек повече е защита. Чува се рейдж да го заменя с нещо. С мега миниона, не. С запа, не.
Кой си бе? Dragonfish. Goldfish. Окей, доки, какво да си сме на вдек? Ей, най-нак. Прас. Добре, какво ми идва? О, идва ми това. Перфект. Шпуинг и скелетон. И на рейдж. Прас! Так ми го би, бе, тапанар. Ня, какво беше това двойно? Ня. Двойно, ня. Да, аз нямам елексир, то ми заби. Ня. Спайс! О! Бла. Стига страда. Да! Това ми би едната база веднага. Те нищо няма направят. Ти го удари 1000 пъти. Смъртоносната зона. Къде да пусна? Москитарки. Не мога да ги спреш, стига се прави. Сюрприз! Чик. О, бати Азис. Фрас. Айде сега, Азис, дай. Пръс едно чукче. Каква беше тази стрела, бе? От тука до там. Бати стрелата. Гухуха. Не. Едната ми кула си отиде. Браво, нещо. Ще ти метна един фаербол, браво, е. Той ли москитер, какво правим? Да. Това лесно се спи. О, айде. Комбото на Азис. Гайда! Фраски на. Как да вкара втори удар? Гигант такъв. Престани с тези духчета. Дразниш ме. Ей, той ли ме би, бе? Дай се. Давай. Абе, тъпи Инферно Драгон, бе! Би по кулите! Аз имаме бати слабия дек, бе. Две загуби много добре. Както винаги, може да направим още една, но не. И добре, хора, това ще е за епизода, защото ще стане дълъг и чао.